Здравейте, вие сте с Hotspot от моя галерия Стара Загора. При мен е Меги, която е дошла на откриването на H&M, нали така? Да, разбира се, затова съм тука. Какво очакваш да видиш в магазина? Чакам да видя много готини дрешки и добри цени, предполагам. Затова съм станала рано в събота. Това е основателна причина да станеш рано в събота. Кажи, кога ще поздравиш днес? Искам да поздравя моето лично гето бейби Стейли Бро и всички фенове на Челси, защото Шерил Кол все пак е бивша футболна съпруга, а песента е много яка. Добре, съгласен съм с теб. Някой друг гадже имаше? Ми, намира се, да. Намира се? Него, да. Специално поздрави за гаджето. Благодаря ти и ти пожелавам си намериш каквото търсиш в магазин. Мерси, мерси. Чао. Чао.